Започва темата на Нова тази седмица с Николай Василковски. Много се радвам, че няма нужда да обяснявам какво е това глобално затопляне, тъй като всички сме чели до болка по тази тема. Има доста скептици, за това ще говорим с факти и то с доказани факти. Последните 16 години са били рекордно топли в историята на човечеството, като конкретно 2016 година е с 1 градус по-топла от средната температура за последния век. Какво означава обаче 1 градус за планетата Земя? Повече дъждове там, където са умерените ширини. Повече жега там, където по принцип е горещо. Това пък води след себе си драстично по-слаби реколти и, забележете, невероятно по-страшни рискове от горски пожари. Как ще живеем в този нов свят, тогава, когато глобалният термометър доближи фаталните 5 градуса? 2017 година. Изпепелена от непоносими жеги и унищожителни горски пожари. Пометена от безмилостни урагани, оставили милиони без дом и поминък. Това е отправната точка в глобалния термометър днес. Четири мощни урагана в Атлантика и още толкова в Тихия океан. Тропически бури и тайфуни. До началото на септември жертвите са почти 1000, а нанесените щети за над 210 милиарда долара. Най-мощен в Атлантика се оказа ударът на Мария, отнесъл и потопил Доминика, Гвадалупа, Мартиника и Пуерто-Рико. Бурята, изляла на места 900 литра на квадратен метър, вече погуби почти 60 души. Отнесе всичко, цялата къща замина. Спряха тока и водата. Нищо, буквално нищо не ни остана. Не знам колко дълго ще оцелеем така. По-добре да беше ни отнесла водата. По същия начин през океана премина Ирма, която взе два пъти повече жертви. Нанесе сериозен удар и по източните щати на Америка. Отново тази година лятото сближи климата в Централна и Южна Европа с този на Северна Африка. Горещата вълна, която получи съвсем основателно името Луцифер, изпепели Апенините, Пиренеите и Балканите. Зад почти всеки пожар стои човешка ръка, но жегата и сушата правят така, че и от най-небрежната искра да пламнат хиляди декари гори. В България огънят унищожи 16 000 декара гора в Пирин, заплаши селата в района на Кресна и наложи евакуация. Надолу по пътя срещнахме изгорели автомобили, къщи имаше с паднали покриви. Това е гора на 50-60 години. Това възстановяване никога няма да стане. Вече е факт. Учените го наричат неизбежния градус, защото дори и да спрем замърсяването на атмосферата в този момент, затоплянето е набрало достатъчно инерция. Ако през 2015 година глобалните загуби от климатични катастрофи са били около 130 милиарда долара, 12 месеца по-късно светът губи 240 милиарда. Един единствен градус нагоре по термометъра ще елиминира в следващите 100 години водните запаси на 30% от територията на Земята. Застрашено е оцеляването на над 1 милиард души. През пролетта една от световните столици на виното, районът Шабли, откъдето идва прословутото Шардоне, стана жертва на студа. Температурни аномалии сринаха за втора поредна година продукцията с рекордните 17%. В лозовите полета на Лоран Пинсон загубите са още по-тежки – до 80%. Студовете убиха всичко. Направо не мога да повярвам. Имам чувството, че скоро тук няма да може да се отглежда грозде. Представете ли си, Шабли ще загине без своята винена индустрия. Дългите непоносими жеги това лято в Италия и Испания нанесоха убийствен удар върху реколтата от пшеница, царевица и маслини.
По изчисленията на фермерите, продукцията е най-слабата за последните 20 години. В някои части на Пиренейския полуостров жегата изпепели до 70% от зърнените посеви. Имали сме засушавания, но такова не помня. Вече нямаме сезони както преди. От зимата директно става лято, от едната крайност на другата. Или е много студено, или е много горещо. Растенията не могат да се адаптират. България не стои в страни от климатичния апокалипсис. Изминалото лято изправи на нокти хората в много райони на страната, където водата се превърна в лукс. Един от последните примери – Панагюрище. Чешмите пресъхнаха за седмица наред и върнаха живота на над 25 000 домакинства векове назад. Ето, няма вода. Истинският това вече от средата на август месец сме така. Две деца, как да ги гледам и как да ги изпера за училище. На този етап мрачните прогнози се оправдават. Един градус нагоре в глобалния термометър води след себе си 15% срив в селскостопанската продукция. 10% повече засушавания в топлите райони на планетата. 10% повече дъждове и наводнения в умерените ширини. И отново един градус повече увеличава риска от горски пожари с почти 400%. Само опазването на горите, на водните екосистеми ще ни позволи да стабилизираме този проблем. Щетите са нанесени и в момента трябва да говорим за адаптация, за по-малки щети за следващото поколение, за нашите деца. Нашите деца ще загубят и нещо друго – Черно море. Този рай, който всяка година приотява над 10 милиона туристи от страната и чужбина, ще умре в буквалния смисъл. Покачването на температурите унищожава и сега изтънелия повърхностен богат на кислород воден слой. През последните 60 години, ако повърхностният кислороден слой е бил от порядъка на 140-150 метра, днес този повърхностен богат на кислород слой се е свил до 90-100 метра. По-високите температури спират циркулацията на водните маси. Топлите повърхностни води не могат да се охладят и да потънат. Тази природна помпа е изключително чувствителна към всеки градус нагоре в термометъра. Жертва на нейното спиране са потенциално всички морета и океани на планетата. Когато в резултат на глобалното затопляне тези процеси бъдат нарушени, става едно неравномерно разпределяне на топлинната енергия в различни части на Земята. В резултат на това фауната също търси начини да се приспособи. Много животински видове ще тръгнат на север. В Черно море предстои мощна и пагубна инвазия на морски звезди и таралежи. Дънната фауна ще има много сериозни, върху нея много сериозна хищническа преса. Върху миди, най-вече мидените популации. Това е актуалният сценарий за близките 4 десетилетия. Границата, след която усилията на човечеството да спре дяволския цикъл на апокалипсиса, вероятно няма да имат ефект. Ако все пак продължим да живеем както досега и прескочим фаталните 2 градуса по Целзий, ще станем свидетели на смъртоносен климатичен ад. Помни лятото на 2003 година. Най-топлото за континента за последните 5 столетия. Рекордните жеги взимат живота на над 50 000 души. Топенето на ледниците в швейцарските Алпи причинява свлачища и безпрецедентни наводнения. Корабоплаването по Дунав и Елба в Германия спира. Една десета от територията на Португалия се пече в пламъци. Над 70% от селскостопанската продукция на Молдова и Украина загива. Много части от планетата, в това число и Югоизточна Европа и България,
ще бъде с намален дебит на валежи и на реки. За България това означава, че редица реки ще започнат сезонно да пресъхват и загубата на биоразнообразие в тях ще стане постоянна. Ако следваме математическия модел, 2 градуса нагоре по термометъра означават 20% по-страшни и по-дълги суши и 20% по-интензивни валежи. Ще се наложи да свикваме с тъжните картини, които това лято остави след себе си циклона Медуза в Гърция и полуостров Халкидики. Само за един час водата беше навсякъде. Всичко беше съборено и разрушено. Вратата просто беше отнесена. Както виждате, колата ми е отместена няколко метра. Цялата е във вода. Опитвам се да изчистя. Все още не знам дали изобщо ще потегли. На някои места вода, на други светът ще се бори с пожари в континентални мащаби. Най-близко сравнение можем да намерим в Съединените щати, където жегите и сушата тази година запалиха над 50 000 пожара и изпепелиха почти 34 000 квадратни километра гора. В Калифорния стихията се оказа най-страшна. Човечеството не успее да ограничи въглеродните емисии в атмосферата с 60% в следващите 10 години, ще стигнем до тук. Планетата ще ни обяви тотална война. Милиони, а вероятно милиарди, които в момента населяват районите около тропиците на Азия, Африка и Америка, ще търсят спасение на север. Ще избухнат войни, климатичните бежанци ще подложат на изпитание икономиките на оцелелите до този момент държави. Говорим за миграция на милиони хора, миграция на големи видове, големи територии буквално ще бъдат опустинени, заличени и няма да бъдат обитавани от редица видове. Една трета от животинския свят на сушата и във водата ще изчезне безвъзвратно. Ще се стопят 80% от ледените шапки на планетата. Нью-Йорк, Майами и Бостън в Съединените щати, Мумбай в Индия и Гуанчжоу в Китай ще потънат. Цели държави в Тихия океан ще изчезнат под водата. Не става дума за удар от страшна буря. В случая говорим за тяхното оцеляване. Някои от тези държави ще бъдат наистина потопени. Сами разбирате, тези хора ще емигрират. Още една доза климатични бежанци. България я грози опасността да заприлича на пустиня. Ако действително светът запази днешните темпове на замърсяване, климатът у нас ще е сходен с този в Северна Африка днес. 3 градуса за България практически означава изчезване на голяма част от гората. Над 60% от българската гора всъщност се намира под 800 метра над морска височина. И тези гори де-факто ще бъдат опожарени, териториите ще бъдат ерозирали. Това е началото на края. Не само на човешкия вид, но и на почти цялата фауна на планетата. Територии като Гренландия и Северна Русия, където днес все още властва студът, ще станат най-привлекателното място за живот. Дори и там обаче летата ще са непоносимо горещи. При прогнози 4 и 5 градуса, това са градусите, в които учените вече отказват да правят цялостни прогнози, защото моделите показват срив на екосистемите на планетарно ниво. 5 градуса, това е огромен скок, дай Боже никога да не настъпва. То няма нужда даже учен да го казва. Екологичните последствия ще бъдат катастрофални. С други думи, светът ще влезе в спиралата на своето унищожение. Животът бавно и сигурно ще стане невъзможен. Климатичните промени се случват по-бързо, отколкото и най-песимистичните учени предупреждаваха десетилетия назад.
Няма съмнение сред учените, че това е резултат от човешката дейност. Помислете какво ще кажем на децата и внуците си, когато те разберат, че ние сме знаели какво ще стане, но не сме имали волята да го променим. Поглед от Международната космическа станция разкрива малкия жив свят, наречен Земя. Астронавтът Михаил Корниенко го е обиколил над 5000 пъти с пълното съзнание, че ще се върне в нашия общи за сега единствен дом в Вселената. Очень мало време на осмисление. Човечеството има много малко време да реши проблемите с парниковия ефект. Ние в момента просто режем клона, на който седим. Трябва бързо да осмислим ситуацията и да действаме. Парижкото споразумение за климата е факт от декември миналата година. Това е документът, който гарантира, че светът се ангажира да ограничи вредните емисии в атмосферата и глобалното затопляне до 1,5 градуса над средното за последните 100 години. 166 държави са го ратифицирали това споразумение. Към този момент 31 държави все още не са. Америка в лицето на Доналд Тръмп ще е първата държава, която е дала заявка да излезе от този важен пакт. Когато говорим за спасението на планетата Земя, трябва да има съгласие не на един, не на двама, на планетарно ниво. Защото глобалният термометър наближава фаталните 5 градуса.